Мария е във вихъра на работния си ден в офиса, когато я изненадва известие за предстоящо фирмено събитие. Но има един проблем – цветът на косата й. Затова веднага се обажда в различни салони, но никъде няма свободни часове. Изгубила всякаква надежда, тя започва да търси решение на своя проблем в интернет. Мария влиза на dreamcolor.bg и изтегля приложението. Само 2 минути за анкета и вече получава своята професионална формула от квалифицирани колористи и продукти, подходящи за нейната коса. Всичко й пристига у дома. Лесно, бързо, с салонно качество и без стрес. При това с лесни за изпълнение инструкции, стъпка по стъпка. Резултатът – нов сияен цвят и усмивка, която не изчезва. Всички са впечатлени и я разпитват как е успяла да постигне такъв резултат за толкова кратко време. Посети dreamcolor.bg и направи своята коса звездата на вечерта. Dreamcolor – професионална грижа за твоята коса от комфорта на дома.